Тази година се навършва 30 години от 1989 година, когато в България започна така наречения преход, така наречените промени. В действителност някои неща наистина се промениха, други не чак толкова. Вижте сега как са изглеждали през 1989 година двама вечни герои, тогава все още бъдещият студент Здравко Ахилесов и неговия все още бъдещ професор Коста Тазобедрев. Ученика Здравко Ахилесов веднага да се яви при мен. При мен да се яви веднага ученика Здравко Ахилесов. Тук съм, другарю Тазобедрев. Не е нужно да повтаряте два пъти. Нужно е. Нужно е и още как. Като ти прочетох съчинението, осъзнах, че ти не си просто тапак, моето момче. Така ли? Да. Ти си, разбираш ли, уникален тапак. Разбираш ли? И за да разбереш нещо, трябва да се повтори поне два пъти. Поне два пъти трябва да се повтори на тебе, да се повтори. От сега нататък все така ще повтарям, защото ти си уникален тапак. Тапак си уникален ти. Да. Не е така, другарю Така не ме е досъди. Не е така, другарю Тазобедрев. И аз знам туй-уной. Здравко, ти дори не знаеш темата на съчинението. Не е така. Махни! Махни! Ти ме досъж! Добре, другарю Тазобедрев. Бях ви дал домашно да напишете текст с заглавие какво правих миналото лято. Да, така е. А ти си написал някакви врели кипели на тема какво ще стане в бъдещето. Така бях разбрал, другарю учител. То само това да беше проблема. Ама я чуй и тук какви глупости си написал в твоето съчинение, бе. Глупости са. Големи глупости са. И не ме апострофирай, моля те, когато ти говоря. Извинявайте, другарю. Знаеш какво си написал? След 30 години, моля те, той е написал, всички ще снимат с телефоните си. Здравко, ти нормален ли си? Ето виж тук на телефон. Да. Телефон ли е това? Телефон. Обясни ми, как да снимам с него? Как да снимам аз този телефон? Какво да натисна, за да снимам? Не знаеш я? Ма не знам. Аз това го сънувах, че след 30 години всички ще снимат с телефоните. Сънувал го, казвам. Сънувал бил! Сънувал го. Бе, Здравко, телефона е за говорене, бе. Не е за снимане. За да снима трябва да има камера, трябва да има. Сигурно. Я ми кажи, камерите големи ли са малки? Сънувах, че са малки. Малки са в сравнение с твоята глупост, моята уча. Но иначе са големи. Огромни са. Сънувах са малки. До тук, мъкни. Мъкни! Добре. До тук си за двойка. Виж обаче какво си писал по-нататък. Виждаш ли какво си писал по-нататък? Какво си писал? Ами не знам, Не забравя. знае, че забравя си. Сънувал съм. В бъдещето пише той, хората ще гледат филми директно на компютъра, свързан към световна компютърна мрежа. Пълен абсурд! Ти още малко ще кажеш, че ще гледат филмите на телефоните си, бе. На тия телефони. Ма и това го сънувах, бе, другарю Тазобедрев. Абе, я млък, бе. Сънувах го, видение. Казах ти вече, телефона е за говорене. Филми има в киното и телевизията. И в твоите сънища. Нали? Я чуй, сигурно и това си сънувал. Всички българи ще пътуват свободно и ще ходим само с лична карта в Гърция. Така е сънувал. Ти, бе... Да не ти е някоя чавка изпила. Здравко, ти знаеш ли, ако беше възрастен, къде могат да те изпратят за тия приказки, бе? Къде, в Гърция ли? Моето момче, за такива писаници те очаква не Гърция, а Гърч. Голем гърч те чака. В изправителен лагер ще да те пратят. Моля се. Ама да се надяваме, че казармата ще оправи тебе. Ама, другарю Тазобедрев, аз сънувах, че казармата постепенно ще отпадне. Да, и сънувах, че след 10-20 години вече въобще няма да има казарма. Така че я ида, я не ида. Като се замисля, по-добре е верно да отпадне и да не ходиш. Че ако разчитаме на такива като теб да ни пазят, майко мила, не ми се мисли. Гледай какво още си писал тук, виждаш ли? Виждам. България ще бие Аржентина и Германия на световното първенство по футбол и ще завърши на 4-то място. О, майко! Къде го занува ти, бе, Здравко? Ти да не си откраднал ключа, бе? Не съм крал никакъв ключ, бе, професоре. Ключа от шкафа, в който баща ти си държи ракията.
Само пиян човек може да напише, че имаме шанс срещу Аржентина. През 86-та година Аржентина стана световен чемпион с Марадона на бял кон. На бял кон ли? Да. Пък аз сънувах, че Марадона е на бял прах. Сънувах го. Стига с тия сънища. На бял прах. Пристани! Ако дори един от тези сънища се окаже верен, да ми опада косата. Плешив да остана! Плешив да остана! Казах ли? Казах ли ви? Сънищата ми се сбъдват. Казах ли? Да ви кажа само. Ако знаете пък какво сънувах, че правя с дъщеря ви за време. Не за приказване. Ама направо. Страшно не е. Дъщеря ви.